Пусти, Марто! Опусти и часка си, дай! Ай, Марто, ръцете горе! Айде, Ай, Марти! Ай, Гога! Браво, това е! Красиво игра, Марто, красиво! Отпусти малко, крачка назад, веднага часка си! Айде! Те се в гърдите. Движи към дистанция! Хоп, ай сега, така, да, крак! Давай, Марко! 30 секунди, Марти! Хоп, контра! Ай, кито имаш, Марти, кито имаш, 4 кита! 4, да! 3 кика имаш! 3 кика имаш! Майгер, влизаш, Майгер! Имаш 3 кика! Марто, 3 кика имаш! Влизаш, Майгер! То Марти ще го вземе. Давай, Марто! Аре, първо! Къде е Никито? Ушитките ми! Никито. Крис! Никито. Никито къде е? Е, там е Никито. Сега ще играе ли? Кога ще играе? И сега играе. В момента? Да, там. Аре, Фога, дай, ти си. Смятай, брат. Не го прави с този просто. 8 кика трябва да направим, брат. 100. Що не направи 2 миналия рунд, само се преслага. Не ме направи. Не ме. Не влезе. Марто, 8 кика имаш. 8. Давай, Марто! Нокаут трябва, нокаут. Объркал си човека. Давай, Фога! Без да фащаш, не, движи. Отпускай, развивай. Ай, сега крачка, така, да, край завърши. Ай, 4 кика. Да, браво, това е. Точно така, дистанция, не дей бързо. Ай, цели. Да, ай, не се цели, отпусти рамената, Шак спре. Оп, ай сега, това е, браво. Да не стане, бе! Нокаут! Дай последно! Ай, Марто! Дай последно! Марто, кой е пробил? Ай, сега дай! Браво! Префран, Марто! Ай, Марти! Аре, мистер Буско! Не бе. Снимаш с телефон? Не бе, спри.